Готови ли сте да отключите тайната Таро? Научете древното изкуство Таро с нашия изчерпателен курс Таро за бъдещи ридери. Този курс ще ви даде напътствия през всяка стъпка, от основи за начинаещи до техники за напреднали, изграждайки вашите умения и интуиция с всяко четене с Таро. Този курс обхваща историята и символиката на Таро карти, комбинации на Таро, техники за четене с Таро, астрологичната връзка с всяка карта, пречистване на картите, етични съображения при работа с картите и с клиенти. Ще научите как да се доверявате на интуицията си, да тълкувате картите с увереност и да използвате Таро като инструмент за себеоткриване и напътствие при вземане на важни решения. След курса получавате сертификат, който бележи началото на вашето пътуване като бъдещ Таро ридер. Този курс може напълно да промени начина, по който виждате света с едно много по-дълбоко ниво на разбиране за всяка ситуация и за самите вас. Влезте в света на Таро и оставете интуицията си да ви води. Запишете се сега в нашия курс по Таро на starsignenergybalance.com и направете първата крачка в света на прозрението и мистиката с Таро.